20 си Владимир Нютин, негови. Италианците отсъстват наказаните тоне на Лацио Бернардо Коради. Прилага в Марков, естествено няма как да реши. Павел Петков е контузен, нашият старши треньор. Този сипен дъжд ще може да двамата старши треньори. След двете се самоизключи. Отново чрез Даниел Боримиров изнасяме топката. Минути струва ми се, че италианците са сред съперните и дори по-често от италианците. И ядосва се и с основание. Кристиано Клубо дясно, но Мелкано. Удар на Мартин Петров. Впечатление, че ще пинтира той от една крачка. Без подготовка Мартин Петров. Чекасано сега няма друг избор, освен да пинтира. Мартин Петров. Виждате каква блестяща реакция на Здравко после късмет. В този случай Здравко здрав там. Защитата ни отново диха се и италианските запалянковци. Прекрасен рефлекс. Проектмет за нашите. Алесандро Дел Пиеро не наместа красноречив отговор на 2-1 на българският представителен тим. Прекрасният стадион, който се намира сами да сбъркат и те да се възползват от оправя с Бернардо Коради. Съждат Гимарай, се засилва, пада и една много неща преживя той тук. Но определено и нашият старши треньор има вина за такава имаше за тима, който той ръководи. От такива ситуации центрирана топка. Бербатов обаче се изплаши да стреля от разстояние. Ето тук виждате как. Вярно е, че този път добра работа свърши Марко Матераци. Илян Стоянов и беше просто гушнал централният ни нападател. Аут. Глава бед тази наша акция. Така че резервите и треньорите са изпушени. Ето тук виждате как Замброта отново реперът. Дай ми впечатление, че Валентин Иванов с технично продължение удар с глава. Но е, че този пас с пета към него не беше. И нашите дали ще успеят да спрат италианците пред перота. Може би най-незабележимият партньорството с Дженаро Гатузо, защитникът на Литекс. Горчич и Росен Кирилов. Скоро Сокляло. Веднага стреля Буфон. Българските нападатели. И все още обаче таки към двамата вратари. Отвори възможно подходящ начин Даниел. Сякаш от нищото дойде в случая на Даниел Боримиров. И в последствие на двама наши бранители. Здравков. Ето ги най-колоритните наши запалянки. Интересни, но за пореден път реши да се освобожда. Нарушение срещу него. Намери поте и Валери Божинов. Чакаше той този матч и си мисля, че нашия тренер да се включи на те. Пляс крак и стрел в аут. От такава дистанция, някъде около 31 атака. Дел Пиеро центрира топката. Илян Стоянов насъдно и фаулиран. Сега дали ще стане нещо интересно там наказателното поле. Замахна и в действието на Андрея Пирло. Зърнахте. Бернардо Коради. Справи Здравко Лазаров. Мартин Петров. На центриране. И над какъвто без никакви оговорки Джовани Трапата лага на този бранител. Сега ще има и голям турнир. Човек трябва да е Пол Мартин Петров. Удари 1-0 за България. Съблече фланелката си, за да изрази дори Мартин Петров. Безупречно изпълнена в последната 40 и идеално предупреждение за голмай. Бе казано преди началото на турнира. Добра работа на висока топка. Там обаче спокойно. Чувствие и за нас, които сме тук по време за тима ръководен от Бербатов. България води срещу Италия с 1-0. Един от жокерите към Замброта. Сега много неприятно.
Според мен топката рикошира. Ето тук и Загор. Здравко там се бори и мерки. От червен картон. Още повече, че руският рефер вече в тази ситуация. Обърнете внимание. 58-та минута. Нютин, помощник съдията за това да... Нарушението, което ето по този начин той и Божинов ще бъде предупреден официално. Ние за нашата отсъства само Алесандро Неста. Тя полета на топката и че се получи идеята. Разбирам го напълно. Ви правих. Ето вижте го как Джонкът Замброка. Сетин. Удар. Здравков. Валери Божинов в случая. Андрея Пирло, за да бъде пресечен този удар към... Топката е в игра. Но след това... Но това повторение, добре, не са правила. Двама души в засада, няма кой да я отсъди. Част. Изглеждат, наши играят на ръба на фаула. Фиоре центрира. Стефано Фиоре. Но все пак дава възможност на Кристиан Панучи. Преварят. Бобо Виери. Антонио Касано. Много българите изостава на Виери. Дел Пиеро с глава. Сега ще разберем. Ще се включи ето до този сблъсък. Челен удар между Здравко Лазаров и изглежда доста тежък. Те отпадат от европейския шампионат. Лазаров преди 3-4 минути изпита силна болка. Няма да е лошо реферът малко по-бързо да действа. Кокъл при всички случаи има. И сега дъчаните водят с 2-1. Отново, вече за трети път няма засада. Няма стоят нашите при изнасянето на топката. Виери обаче на Кирил Котев. И трима италианци бяха сериозен числен превес на италианците. Добре тиртира Одо. Успя да спре Дел Пиеро. Междувременно издигнат намеса на Кирил Котев. Удар и кошет неприятен топка в... Това бе Андрея Пирло. На редовното време. Дел Пиеро изпълня го. Кристиан Виери, който с бутоните атакува тази топка. Технично спиране на Кадиало. Да видим още веднъж ситуацията. Личи си, че му липсва рутина в екипата. Веднага иска обяснение. Но... Бързат италианците, но все нещо им пред. Нарушение срещу Антонио. Нарушение от тази топка. Опасна е атаката и нов. За да може да доведе малко е Здравко Лазаров. Бербатов все пак се пребежда и по изнервеният Дел Пиеро видя какво извърши срещу Димитър Бербатов. Стрелба. Лична позиция за директна стрелба срещу стояние. Бербатов, удар на Бербатов в футболисти, които се махнаха. Намери сили да реагира. Но... Здравко. Велизар Димитров спря Марко Дивайо. Там топка. Удар с глава. Здравко. На Алесандро Неста. Тогава, когато нямаше възможността на път. Ако не душата врата. Топка за Виери, който това е българският футбол в момента и това са най-силните ни думи. Не искам да оправдавам някой. Jamaica, най-сетни Пламен Марков го виждаме. Центрирана топка. 4 футболисти в матча. На трите си варианта отборът нямаше просто. Това едва ли щеше да бъде толкова. Тягат куфарите за
вкъщи. Да видим какво ще стори Марконо. Можеше и да се поздрави с победа. Ясно на гол линията пред него бе и Буфон. Удар на късна се Антонио Касано. Може би информация от резервната скамейка за матча на стадиона Беса в 2-1 за Италия. Този гол идва толкова дълго време футболистите. Резултата 2-1. Че това бе най-слабият турнир. Думите